кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В 90-те секции на територията на община Петрич 746 души ще бъдат ангажирани с провеждането на изборите за български и европейски парламент. Разпределението на местата в секционните комисии на политическите субекти, представени в парламента, е както следва. С най-много ще бъде ГЕРБ СДС, общо 189 места, от които 79 ръководни позиции. Коалиция ПП-ДБ ще разполага с 173 места в СИКовете, от тях 72 ръководни. Следва партия ДПС с 104 позиции в секционните комисии, 41 ръководни в тях. Възраждане ще имат 100 членове, от които 39 ръководни места. По 90 места в комисиите ще бъдат за коалиция БСП за България и партия Има такъв народ. Тук има разлика в броя на ръководните позиции – 26 за БСП и 13 за ИТН. На сайта на служба ГРАО избирателите могат да проверят вече дали са включени в избирателните списъци за двата вида избори и какъв е адресът на изборната им секция. Регистрирани са и кандидатските листи в районната избирателна комисия Благоевград, която ще отговаря за провеждането на изборите на територията на общините в областта. Факта и заповедта на кмета на Петрич Димитър Бръчков относно условията и реда за провеждането на предизборната кампания, която започва в 0 часа на 10 май и приключва в полунощ на 7 юни. Предизборни агитационни материали могат да се поставят на местата за афиши в кварталите на града и по населените места. В срок до 7 дни след изборния ден партиите и коалициите следва да премахнат агитационните материали. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.